Разбираме, че си на път с влак из България, защото звука от БДЖ не може да се сбъка. Въпросът е откъде и на къде пътуваш сега? Пътувам от Бургас за София за репетиция. В един малко по-метафизичен план, пътуваш ли от към музиката, към литературата или това е само временно отклонение от главния ти маршрут? Не, отклонение. Те са съпътстващи за мен. Това, че сама си пишеш музиката и текстовете на песните, помага ли ти при едно занимание с литература и при един дебют в писаното слово, който ти предстои? Ами, това е много силно казано, дебют в писаното слово. Не мога да се наредя до хората, които се занимават с това и само с това. По-скоро иска да създам един сборник с мои текстове. Не мога да кажа, че мисля за себе си като за писател и така нататък. Музикант съм, те, който пише. А какво може литературата, което ти е трудно постижимо да го изкажеш чрез музиката или чрез пеенето? Литературата, използването на езика. Езикът така или иначе е нещо, чрез което успяваме да задържим най-добре вниманието на други човешки същества. Каква е книгата, която подготвяш и към каква публика е обърната тя? Какви тематики вълнуват автора и при създаването на тази книга? Книгата се казва Наушкин, съдържа в себе си текстове на песни, които са издавани или предстоят да бъдат издавани, както и няколко кратки текста, по-скоро прозаични, отколкото поетични. Публиката, към която е насочена, това са мислещите хора, четящите хора в България, хората, които се интересуват от подобни теми. Темите са взаимоотношенията в семейството, израстването на човек, преминаването му в една роля в друга в живота, осъзнаването на взаимоотношението родител-дете и тежестите и отговорностите, които са свързани с едната и с другата роля. Няма да сложиш обаче изданието в контекста на юношеските четива от едно време, пак обърнати към израстването на човека? Ами, разбира се, аз съм израснала с много книги. Даже наскоро коментирахме, понеже аз преподавам на деца, и коментирахме какво четат те сега. И едни от любимите ми книги бяха, значи, Емил от Льонеберя, Пипи дългото чорапче, също български народни приказки на Ангел Караличев. И със сигурност много от нещата, които съм научила как да пиша, съм ги взела нещо прочетено. Не мога да кажа, че съм някакъв талант в писането. Самороден, така да го кажем. А не е ли по-лесно да стигнеш до младите хора с песните си, отколкото с книгите си? Защото много често срещаме тезата, че младите поколения не са обърнати към книгата. Ами, аз всъщност много често си говоря с хората и в повечето случаи реакциите са именно към текстовете на това, което съм представила. И при положение, че не съм седнала да пиша някаква книга, примерно, как да кажа, някакъв роман или някаква стихосбирка, която е отдалечена от това, върху което пиша, темите, по които пиша в песните си, мисля, че двете са съпътстващи. Даже докато съм слушала, примерно, един албум, може да се чете и книгата. Някакви две страни на едно и също нещо. Затова може би премиерата на книгата ще бъде не без участието на музика. С кои музиканти я направиш? Премиерата ще бъде в София в Чайната на 13 май с Иво Николов, който ще свири на контрабас, и Селин Динес, който ще свири на барабани. Ние сме взяли Иванова с Иво.